Здравейте всички, които ме гледате, здравейте табелки, аз съм Знака и тук с мен е Файс. Hello! И не сме къде, Файс? В Hyplex. О, Hyplexel човек! Вене ги объркам, what the fuck? Hyplex, това не е обаче. Hyplex. Hyplex. И сме в лобито на Crazy Walls. Тук е жонко стънурка, what the fuck? What, yes? The fuck? Помислях, че някой лази, че... Ще играем... Crazy Lex, ще да кажа Crazy Walls. Но човек ти каза някакво Hyplex. Някакво хайпнатите крака, човек. И това е The Walls, само че с някакви локи блокове. Значи сме по двойки все пак. Да, да, ме някакъв твист в играта. И доколкото разбрах, трябва да купим ми ето тези емералди и те дропват локи блокове. Ма не всеки път. Айде, чупя и аз един. А, what? И рецно ме дропва локи блок, някой ме е излагал. Явно всичките роди, човек. Да, да. То всичко дропва всичко, човек. Чупя камък и то ми дава някакви. Да. О, ето лъки блок, holy shit. О, намерих, what? Чупя, нали? Намерих някакво, да. Намерих някакво тайно място тук с камина. Вау, за... човек, даде ме емералди, смисъл. О, то има таймер. И ми даде още един, what the fuck? Чай, какво става, като свърши времето? Мисля, че напуска в... Траса бим. Враждебна среда, да, да. Бим, бим са лошите. Абсолютно. Оп, лъки блок. Аз съм мал два, бе, да хък. Да, между другото няколко пъти ми е пусна такова. Лъки блок, а те сами са чупят. А човек, то ми дава някакви много тъпи работи, за какво ми е стринг. А тук има чест, погледнал ли си го? Ноп. Два бота оинчан. Ох, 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 става на барбекю. Нека солата бъде с теб. А горе имаш някакъв вилджер, но от него му изкупваме работа, нали? Предполагам, да. Ама не знам с какво търгува. Предполагам, нещо ми подсказва, че е с емералди. Нещо ми подсказва, че е с всичко, ама... Може и нещо ми подсказва, че точно на два бока от мен има някакъв друг. Тей, мисля, че... Да, ама изкупахме всичко. А тук горе има още малко редстоун. Добре, че аз съм от два лъки блока. И дори не съм ги видял, мисъл... Един го скрадна от мене. Кво търгува? С злато? Ай, не, емералди. Чакай, как му скупя нещо? Смисъл, ще тракам найта, ма ли какво? Ами да, предполагам. Ако всичко ти е на инвентара, аз купих един меч. Купих си диамантен меч on breaking. Е, защо скупих on breaking едно, като можеш да скупя шарпнеса? И аз това се бидам. Чай, имам един на шарпнеса. Имаме, чакай, аз мога ги... Ще ги комбинирам. Ей, не можеш да му го върнеш. А, лъки блок. Сват чек. Добре. Даде ми втори лък, ако нямаш лък, ето заповядай, ще ти изстреля. Не, мерси, благодаря ти. Искаш ли да... Дай да щупим тук, тя спо... Да. Да. Ако взе нещо от тях. 6 левел. Аз съм 8. Нищо няма направ с него. Еми, джадно ми се тук бейсът гледа. Имаш надолу, колко време имаме още? Виж, те са две стени, значи първо ще паднат червените. Да, да, май така. Ети деца до нас. Добре, че какъв е този късмет, смисъл, бах ти кръка съм, само на гащите ми се падна протекшън. Едното е момиче, човек, майко. Ще бъде лесна плячка. Къде, къде? Ай, редстона, няма смисъл да го чупя. А, човек, гли колко има радост, ми старвали по тавана, е. What? И по тавана не има. Целият таван е в емералди. Нека изкупаем тавана. Да, наистина супер много неща се не спуснава с така. Ма сумата и злато. Погледнах чак сега. Mm-hmm. Те, чай ви ако мога скупам. Мишите с злато се купуват по-ушени. Съм убеден. А, и броня се купува с злато. Имаш ли две злато? Едно злато? Да, да, имам 11. Къде си? Е, до селянена. Идвам. Да се взема един чест плейт поне. Сап, фяда е приятел. Мъса. Ело да фак, къде имаш ли голда, бе? Окей, ще купя малко златния вълки аз. О, има някакви пошени с регенерейшн. Има 9 злато, къде отиде, бе? А, не знам. What the fuck? А, чакай, взел съм го. Окей, стреснах се, човек. Ставам параноичен. Окей. Окей, имам ли време да го енчант на... Не знам, аз си взех супер много неща. О, аз със златото можеш да си купя диамантен работи, каре. Аз нямам диаманти, че... А, бе, ето.
Котът е гост. Диме, храна имаме ли не? Ами, май не. Да се препутваме, защото 5 секунди, че... А не, чакай, вот. 2 секунди, е, опа. Тук, е, тук. А, 2 страни ще ни додат. Приготвяме за бой. Фак. Удри. А, вот, тя стена не пада назад нас. Да, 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 първо. Окей, тук идват някакви да се бият. Чакай, с поушен, ела. Ух, чакай, ти ще се. Идат, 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 ти е женската, човек. Бой за нея. Аз ще ни додат. Дай, дай, смелим. Атак! О-хо-хо! Е, взехме ли нещо, яко? Пръсвание. А, може ли някакъв чест плейт видях, че падна някакъв диамант? Да, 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 взмай. Си. Някакъв меч падна шарп, не си, но ще го ползвам. Циц, циц, ник. Взех глава. Ко са прави с нея, ябълка? Ми предполагам. Нямам и злато. А, може, а, не, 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 може да си купим нещо с нея от шопето. Не знам, мама, тя да ни додат. Чакай, аз имам още една полушен, къде я приготвя тук. Тук има стрелю, човек, ще ги взема. Ако приближа, че викам. Тя ще се стрелюе, лад. Да, и аз имам лак, лад. Бой! Опа, цели се на една. Може да ги, може да ги падам. Сега ще играй късно. О, тук има един дед на цели. О, бима, бима, човек. Holy shit. Ние тук сме на тя стрелюе. Дай да го пръснем, дай да го пръснем. Help, help! Help! Четири сърца. Едно сърце. Не, не, чакай, бега, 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 бега. А, едно сърце, дай! А, има чест плейт, затваря. Яйце има, човек, силвър, фешко да го правя. Земи ли чест плейт, че енчантнат? А, не знам, имам 6 ябълки. Трябват ли ти ябълки? Projectile Protection. Ето малко ябълки. МС. Аз ще видя тук вилангера какво продава. Ще ги използвам добре. Какво може си купя с ябълки? Червената стена спада след 19 секунди, само ти кам. А, тя тук, okay, тя тук са горе, фармер, тя са горе, тя са горе, тя са горе, други тя е тук. Чакай, червенто. Падна ми нещо. Его качва са. Ох, майли! О, фак, тук, о, тук умира ми, чек. Да, да, да. Тям за този долу, тям за този долу. Аз го целя той горе. Чакай, чакай, не нападай сам! Аз съм труп, брат, о, ма гъве, брат. Окей, пръснай го, трябва ми малко помощ тук. Така. Дай, дай, да. 12 сърца, 12 сърца, дай, пръскай го, пръскай го. Окей. О, запалих се. Реши да се направи на барбекю. Чакай, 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 чакай. Благодаря, чек. Убихме ли ги, избихме ли ги? Да, да, направихме ги на сол. Другата, другата граница падна, да знаеш. О, шит. Има глава, има глава. Готово взех я. Бро. А, има ендермен дърпе. Вземи ги, ако искаш, защото аз нямам злато. Окей. А, чакай да купя малко неща тук от вилангера. Ем, хо. Пази ма само, казвай, ако идва някак. Нападата, нападата! Оле, шито я, брат, защо не мога го целя ваднъж с този лък, бе? Умри, бе, брат, ле, умри, бе. Умри, умри, твоята е кожа. Той пали, бе, той пали, бе. Ах, върля си потки, чакай да се хилнем тук. И зад ябълка. И аз. Ооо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 . What the fuck? Как той е? Има нещо чойтърско в него. Брата, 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 не мога го целя, бе. Не, не. Има нещо чойтърско в него. What? Еми, GG, това беше първата игра. Нека направим още една. Върнем като почне играта. 5, 4, 3, 2, 1. Да, но този път оцелим по-дълго. Бум. Абе, много високо падаме. Как ти се чупи краката, брат, не знам. А, между другото, аз няма чупя редстон, защото няма смисъл според мен, аз се чупя. Ми, не знам, на мен ми дропа бая лъки блокове, точно редстона. Ама той редстона ли дропа? Да, да, май всичко. Ай, само чупя. Злато ми се, че не дропва. Ще да кажа, долу има някакъв пък тот ти. Бърз съм аз. Лъки блок. Той мап е някакъв по-интересен обаче. О, oh, what? Тук не мога... What? Защо? Не мога чупа тук. What? От надписа не мога да чупя. А скелет ли чувам, the fuck? Май не снима скелет, аз съм с много слаби звуци май. Я да усиля малко. Аз мой ти няма ги усувам, ама... Не, чакай, не мой да имам обове, то ще много тъпо ко има. Аха. Някакво да умреш. Идваш така купаеш ти някакъв ликлипер, бам! Само и до нова ти бока е толкова с нищо изкупах. Нали? Аз имам 4 между другото. What? Сега че имам само 1-2. Окей, okay, нищо свясно. Имам малко силвърфиш, карагьозови яйца. Пак изтърваме такова. Да, да. Гледам на няма как.
Не, аз тотал съм само с един така. What the? Похрио пада. Някак остане. Престаеш да нямаш накъде да мръднеш. Да. Аме, надори ме. Е, последно блокче. Не, не, един блок е блок, аз го слагам и тук, вяко махнем. Аз съм 9 блоки. За тия стрели купах тук. Аз нямам блок, де, ама явно ще трябва да се правя. Май скопахме всичко. Е, тук има една капрец. А, тук има още малко. Да, nope, нищо. Пасък, пасъка, пасък, вече. Не мога, бре. Честа къма нищо. Ей, фак, не ми достига един емералд. Колко емералди имаш? 12. Може ли да дадеш един за меч? Заповядай. Thank you. Колко струваш меч? А, what? Пак не ми дава да си го купя. А, мога. Стоя път се замам с шарп нещо. Да, 9 емералда. Лък, лък, лък. А, 8 стринг. И ще си купя пак повечко ябълки. Аз тям да запажна, че ехам сало. Окей, отиде запажна. Трябва ми лък. Може само да погледнеш колко струваш енчант на тя? Енчант на тия лък е 10, 10 стринг. Значи енчант на чи, бе. Аз ще помогна, така ще събера още малко пайжни. То няма повече. Колко имаш? 8. Еми, тук има бая. Къде си? Около кладенеца. Кладенеца, what? Когато смесиш пайжна с кладенеца. Кладенеца. Да разплашна малко бутюльки. А, тъй, че аз нямам този път. И ще се енчантна тук набързо. А, тук тук има често е. Ама ли стринка, бати? Два редстон торча, човек, за коса ми, мисал. Ще ги плаша с тях. Това редстон торча е по-светъл от моето бъдеще. А, ти съм е дал стринка, бе. Имаме още 6, ако ти трябват. Ми... Не, аз купях стреля. Ето, аз без той нямам лък. Така, ами мисля, че съм готов аз. Ти откъде вземеш другото такова е? Какво? А, той има лапис лазули, така готов. Има и енвил. А не може да се взема някаква броня нещо? Трябва ти злато. Мога, бе. Че, аз да. Съзвам долу да прегледам дали не сме изпуснали нещо. Nope. Да, чантно. Почти нищо няма. Projectile Protection 2 Unbreaking. О, след малко. Ще пада с тените глупости след малко. Още 2 минути. Може си укрепим така мястото? Да го фортифицираме. Не, каска искам. Protection 1 Unbreaking 1. Чек, ти за... Както да е, почва чек. 2, 1... Не бе, още 2 минути. А, what? Не бе, зелените сега падат. Да, а, виж, тук има някакъв блок, чек. Супер лъки блок. Хо-хо-хо. Давай, ще морил. Как? Трябва да го изкупим, май. Що не става, бе? Що не става, бе? Трябва да го биш. Ще гръмне, брат. Danger, биш. Оооо! Много лъки, да, много лъки. Аз са чудя, що ние сме единствените дядо тя така. Да, да. А, нищо сега може да ги нападна, чек. А те паяци се натакват през някакъв смисъл, а? Пак ти нямаше смисъл, защо са служили паяци, да бяха свали крипър, чек. Fix a game, hi, Pixel. Ще ги стрелям от така, брат. О, целих някакъв, супер. Идат. Искаш и potion, имаш ли ябълки? Нямам нищо. Чакай да сплашнем един potion като наближат. Стой сега тука. Да скатаме. Ще ги целя от тук, брат. Идат. Набичиха ли на кучетата? Не знам, идат. Иди. Чакай, сплашнах ти такос. Дай ги тупаме. Бой за този циган. Братос, как има винаги? Майко мила. Ма той е бая бойни. Ей, как го изтървах. Окей, има тиммейт, хелп. Ми, да съм на малко кръв, човек. Оооо, трупче, аз съм трупче. Ха-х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 а-
Това ще им се взриви по... О, Крипър им пусна! О, ле Клипер! Гърми ле Клипер! Ме, тя са трупа. Виж, на тоя чарна тя копиш и спешъл. В мидата! О, как ще изкефе сега да му гръмне на главата. Той няма къде да очите. Аз ще ги изби, май, бе. Може и да ги изби. О, той искам да гръмне. Спешъл. Аре, моля те. А, ти е тут за. О!
What? И дропна някакъв меч. Дами и господа, това ще бъде всичко за този клип. Ако той ви харесал, може да дадете един лайк и също така посетете канала на Знака. И с вас ще се видим в следващия епизод. Чао, бао! Какво ми правиш ти на... Окей! Okay. Кът!